Като те почна първо от място и с атака след това отляво да ме натиска с твоето тяло, ще ми отвърнеш ли тогава? Благодаря ви от сърце! Чакай! Благодаря ви, скъпи приятели! Оставам в ръцете на моя прекрасен диджей! Момичета, тук ли сме? Добре. Това беше всичко от нас. Още обаче, какво да пинем още? Денят, в който ти реши